Работа, тренировки, състезания. Такова е ежедневието на Самуил Донков, европейският шампион по спортна стрелба. И това продължава с години. Ежедневни тренировки в залите по стрелба, а уикенда е посветен предимно на работата. Но всяко постоянство и труд рано или късно се отплащат. В Болоня Донков стъпи на най-високото място на почетната стълбичка и за първи път чу националният химн в своя чест. Един наистина незабравим за него момент. Чувство е много, откакто много е трудно да се опише. Летиш, направо летиш, като знаеш, че си изпълнил една от мечтите. Много, много приятно е, много е хубаво. Това ли е най-големият успех в кариерата ти до момента? Да, това е най-големият успех. Имам един бронзов медал от Световна купа. Той обаче е на въздушно оръжие, той е следващия ми така също голям успех. Но да, европейска титул ми е най-големия. Но бързо се връща към ежедневието и тренировките, защото предизвикателствата пред него предстоят. Почивах седмица и вече съм наново на стрелбището и се подготвям за финала на Световната купа и така и за до година за следващите стартове. Самуил Донков завоюва титлата на 50 метра малокалибрен пистолет, а сега му предстоят олимпийски квалификации на 10 метра въздушен. Каква е разликата между двете оръжия и на кое се чувства по-уверен? Разликата, първо дистанцията, после боеприпасите, самото оръжие. Като на 50 метра дори и времето е повече за изпълнение. Стреля се на открито. Като техника е много подобно самото упражнение, целият старт. Разликата е има малка разлика в оръжието, освен, нали, че едното е въздушно, другото е малкалибрено. Спусъка на 50 метра няма ограничение, докато на въздушното оръжие спусъка трябва да има тегло от минимум 500 грама, което технически има малко разлики в подготовката и в изпълнението на самия изстрел. Със сигурност обаче конкуренцията на 10 метра е по-голяма. Винаги има много хора, които стрелят добре и конкуренцията е направо ужасна. Значи конкуренцията на 10 метра е по-голяма и ще е по-трудно на тези олимпийски квалификации. Вече да. След като вече няма и 50 метра в олимпийската програма, на 10 метра е... явяват се стотици хора с големи, силни резултати и възможности. И всичките тези успехи и високи резултати идват при съчетание на работа и тренировки. Колкото и да е трудно да си го представите, това е факт. Но Самуил Донков го приема с усмивка. Често приятели и други състезатели ме питат, нали, какво работиш, към полицията ли си или към военните, и аз казвам, не, как се справиш? Еми, ето тук съм. Те ме подкрепят много в работата. Общо взето най-вече с почивните дни, т.е. с отпуската, успявам да си организирам така, че да мога да отсъствам дори с по-малко дни отпуска, да отсъствам повече от седмица по състезания. Справим се за сега. И се радва на голяма подкрепа сред своите колеги. Всички ме поздравяват, много се радват, че имат колега на такова спортно ниво. Дори бяха му качили на таблото, имаме табло информационно, там с снимки, медалите. Така много е приятно, когато виждаш, че другите имат не респект ми, как да го виждам, как да си изразвам. Така много вижда, че си постигнал нещо и че така радват се всички останали. А тренировъчният процес протича последният начин. Така съм си организирал и почивните дни, че да почивам през седмицата, да работя събота и неделя. Като 1-2 дни в седмицата мога да тренирам и повече от 2 часа, т.е. дворазови тренировки, но повече към момента ми е абсолютно невъзможно. А треньор Александър Луканов внася и по-забавни елементи. Търсиме варианти да балансираме нещата с различни дисциплини и участие, различни формати, има вече и миксове, нали, финални стрелби, които се различават малко от квалификациите, така че има и почивка, тя също е много важна в подготовката, физическата подготовка.
разходки и така. И така, в работа и тренировки ще дойдат и следващите изпитания, олимпийските квалификации до година. Първата е Европейското първенство във Вроцлав в края на февруари и състезанието в Пилзен в края на май, което също е олимпийска квалификация. Но според Луканов, Самуил Донков със сигурност ще се справи. Ако Самуил постига нормалните си резултати, няма много голяма конкуренция. Нали? Той е способен на изключително високи постижения, постигал всяка година. Въпросът е вече да е конкуренцията, нали, какво ще направи. За сега не ни е страх, не ни притеснява. Повече в момента ни занимава задачата, ако се класираме на Олимпийските игри, там да можем да се представиме добре, там да се бориме за медали, а не просто да участваме. А европейската титла носи повече увереност и самочувствие преди новите предизвикателства. Само това ми дава. Само самочувствие и така, и точно както го каза, увереност. Да знам, че мога, защото тук като съм на тренировка, се отказвам по три пъти на ден, се отказвам от стрелбата. Титлата просто ме задължава дори да продължавам. А ние само можем да пожелаем на Самуил Донков да го видим до година в Токио, а защо не пак на почетната стълбичка.